Айде, Марти, излагаш Мудзила. Снимай ме, аз с какви токове съм... Аз каратите да се слагаш токове. Нали да съм хубава, нали ми казваш на работа да не идвам без токчета? Аз ти казвам да не идваш с токчета. Той ми каза... Да идвам, защото съм по-лока. Глед, тук си игра. О, да си, о! Беси ме смачка. Тук сме, бе. Това е перфектно, бе. Това се казва стрит пинг-понг. Там където аз трябва да гледам. А повярвам и това, което виждам, is not the best. Що не си взел 2000 грама там? Играй с мене, хайде. Ти е толкова пава. Не знам. Много. Той не може да играе тази игра. Охо, скъпа бира сме взели. Сиота, за можеш. Браво. Я виж колко съм се донесъл. Сериозна подготовка. Може да помолим да ни изстудяват. Чак. Ама те изпотих, нали? Дай горе. А, така бе си. Здраво. Сиото? Здраво. Ситиото? Здраво. Здраво. И обикновения идиот. Айде, може да го погадиш. Айде, почваме, броиме. Това е бати, когато съм упърли. Айде бе, ма без да се брои, не се играе тук. За да се знае един да отпадне, да умре и да приключиме. Да е фейл. Я, ма ти Светло знаеш да играеш, бе. Това е точка за мен. Я дръж камерата. Не, Марти, няма не съм. Да. Сега ще ги бия всичките мъже на пинг-понг. На тенис. Чакай, там. Снимаме готвеника си. Това как се зумва. Ти дупето като на тях крънч. Ти зръпта. Изходи ли ти си дупето като на тях крънч? Не, още не бие. Тогава това е смешно там. Е, фей! Не, това беше много добро. На сухо ли тренираме? Сио, шефче. Гледайте каква красота. В центъра на Белградчик. Че майонез. Дамяне, взял ли си крем против слънце? Не. Напротив изпотяване. Така, всички от екипа играят на тенис на маса, с изключение на мен и тъй като, понеже аз съм най-добрата, естествено. След около половин час ще се определи кой ще играе с мен на финала. Ето го Линков. Как е финала? Ти къде спиш за финала, Света? Линков с тениска на Мудзила. Не. Малко е лейм, но както и да е. Това е спукър, ако го направя. Ех, сори. Да ти ял процеса. Ех, сори. Марто, ти се напъваш така много сериозно. Шеф, искам да е добър кадър. А, душица златна. И сега с очилата ги виждам много точно. Секси рейк. Кюфтаки. Теодор. Много жаре там, бе. А така, 7-6. Покажи мускулатура. Ние сме тук два отбора. Голия и облечени. Светла, не ме снимай си. Господин Линков. Не мога. Просто... Айде, това ще бил една снимка с гащите, да се загащите. Това ми е любимата снимка. Аз организирам залозите в момента. Залозите? Аз залагам на голи отбор.
Тук на тази маса на кой ще се лъжи? На красотата или на силата? Красотата ще се светля. Еми аз за красотата залагам, бе светле. Значи Бесим не става. Бесим с много ме би позорно. Светли, искам едно уникално разиграване от тебе. Е, това е разиграването. Снимай, защото няма един от това.